Привет на всички, здравейте скъпи приятели, драги зрители, отново сте с нас, Оверкаст, вашите любими коментатори, време за втората игра от това Best of 3, втория полуфинал в третата квалификация за Game Ninja 2015. Отборите са Иван Епор, aka Nicole's Academy и Ибас и Змията, aka Vi Victis. Ако сте гледали предната игра, ще забележите, че има малко смени в имената на един отбор, малко така смени има и в играчите, вместо Нерон в отбора на Ибас и Змията вече ще видим China Guy. Awesome. Как мога да речем? Вече имаме China Man, имаме вече въртленци. Това не е China, бе. Това са японски иероглифи. Така ли? Да. Еми, това е Hentai Man тогава. Защото виждам и някакво женско такова на аватарчето, така че Нерон беше заменен от Hentai Man за втората игра, а неговия отбор реши да вземе Зевс и Магнус като първи два пика, бановете са на Juggernaut Йо. От своя страна пък отбор на Иван Епор за Troll Warlord и Witch Doctor, а премахна от играта Axe, Brute Mother и Ancient Apparition. Да видим към какво се насочи, като следващи банове премахват и Бас и Змията Omni Knight. Сега ще се изкефа да видя един инвокър в отбора на Иван Епор. Ако някой от вас, скъпи драги зрители, приятели, радиослушатели, мечтатели и така нататък не знае, торнадото на инвокъра премахва ултимата на Omni Knight. Което си е вау! Ember Spirit и Феникс, последни два бана от тази фаза за двата отбора. Да видим към какви пикове ще се насочат. Абе, тази вечер са били раздавали оскарите. Бре, голяма работа. Нали? Добре, да. Ние с тебе мисля, че нямаме шанс да спечелим Оскар при положение, че не сме номинирани, така че много интересува тази церемония. Аз съм номиниран, ама реших да не ходя, братле. Така ли? И не си се похвалил, че си решил да не ходиш им предвид. Батите са много такива... Тежък случай са тия, врата. Претенциозни такива... Загуба на време с тия хората. Да. Еми, това е положението, какво правиш? Добре. И така. Драги зрители, изключително щастливи сме, че сте с нас в тази втора игра между Nicole's Academy и Vi Victis, както виждате в момента. Оригинални имена Иван Епор и Ибас и Змията. В тази втора игра, която е продължение на Пуджара! Иван Епор в първата игра. Ще видиме в тази игра. Пудж! Пудж! Страхотно. Това, сори, ако се чу някакво скандално, ама трябваше да го направя. Просто нямаше как да не го направя. Всеки, който е гледал видеото на нашия супер скандално добър приятел Версута, ще знае за какво стана въпрос. И така. Troll Warlord, Witch Doctor, Tide Hunter и Lycanthrope. What? Са изборите на Nicole's Academy в момента. Zevs, Magnus, Viper и Pooch пък за Vi Victis. В този случай Pooch-а или Zevs-а ще бъдат в support позиция. Да видим коя позиция ще ги поставят. Всъщност с този Zevs, вау. С този Зевс, който взеха в началото Vi Victis и бана на Йото, те директно контрираха миналия композишън на Nicole's Academy. Обаче с този получи теки като последни два избора, според мен контрират всеки един композишън. И трябва... Абе... Значи... Шегата на страна. Един добър текис. Ако може да играе, ако може да слага така своите... мини на най-добрите места, мисля, че може да бъде много така опасен противник на Nicole's Academy. Въпреки това,
Нагасарен, Ликантроп, все герои, които са перфектни срещу Текис и ще могат да се справят с неговите подлости. И така, за двата отбора, да представим първо отбора на Иван Пор, а.к.а. Николас Кадеми, а.к.а. Айси. Mind Control с Ликантроп ще насочва се към тази сейф линия. Райдер на Сторм ще бъде с Нага Сирен. Нага Сирен, не знам, той предполагам, че ще бъде саппорт. Това ще бъде саппорт Нага в интерес на сината. Уиш Доктор в притежание на ред. Нико Бейби с Трол Уарлорд. И на оф-линията ще видим Стей Смол с Тайт Хантер. За отбора на Ибаси Змията ще видим Скръблорд с Текис. Това разбрахме всъщност, че с японските работи е момиче и ни помолиха да не използваме хентай бой, затова ще е хентай гърл. Бил ще бъде с Зевс, Дефейсър с Пуч и Тремор с неговия Вайпер. Не искам да давам никакви предикшени за това как ще се позиционират линиите, затова просто предпочитам да видим, но не знам. Трудно е да се каже. БТК-то и Стронг. Значи само Черна Нинджа може да убие Бяла Нинджа. Друга Черна Нинджа ли беше? Да. И значи явно само момиче може да бие друго момиче от Дота 2. Така че това е явно коза на Ибаси Змията. Играеш с Магнуса. Това е интересно, как си добра логика. Да, да. Даже някои от тия знаци са ми познати. Те половината са хирагана, другото, ама това хирагана по принцип е тая азбуката, с която изписват такива западни думи. Нали, като хамбургер да кажем и така нататък, където са, да. Значи искаш да кажеш, че тук на това пише тупой гамбургер. Възможно е, нищо не мога да кажа по въпрос. Но, нали ти казвам, това е, те имат, нали, по принцип те са три азбуки и се изписват по различен начин, като те са хирагана и катакана, което са ти такова ръкописен и печатен, нали, стандартната им азбука, с която изписват те чуждиците и така нататък и имат, не знам как се нарича на японски, но иероглифи, както ти е ясно. Канчи. Иероглифите вече са мамата си трака. Там някакви къщи с чудеси и така нататък, но е страшно. Значи, само искам да кажа, без, може да се, ще ме разбереш, без да прозвучи обидно или каквото и да е, това беше най-готината безполезна информация, която няма да запомня в живота ми. Добре, върче. Защото... Не ме обижаш спокойно. Да, не искам да прозвучи обидно, а това е наистина там хирагами, мирагами, там каквото каза. Нямах идея, че съществуват различни азбуки в езика на тия хора. И това определено като отида в Стани богати ще ми послужи. Еми, надявам се, че да мине добре там. Да, но това ще ми е въпрос за 100 хиляди. Мютва се за малко. Добре. Така. Уи Гучи, казва Био, и най-вероятно това ще бъде началото. Добре, да оценим двата композишена за това, което са и какво това, което правят. Отборът на, нали, от Дар страната, отборът на Николас Академи с наличието на тоя Тайт Хантер и Нага имат така, едва ли не най-добрия инишиешън, на който могат да можем да станем свидетели. Song of the Siren директно кенсълната в Равич от страна Тайт Хантера. Това ще бъде така с тези водни персонажи, направена подводница, ако можем така да я наречем, но ще бъде по-долу от тяхна страна това отиграване. Имат от своя страна Witch Doctor, както и Ликантроп плюс Troll Warlord, които да нанасят демиджа в този Ravage,
което е доста прилично по принцип като Damage Dealer, и Witch Doctor определено с своя контрол и с този Death Ward може да бъде много, много, много така опасен за Ибас и Змията. От своя страна пък Ибас и Змията имат на свое разположение доста интересен композишън. Теки са на Scrub Lord в момента, така мини нагоре много сериозно. Определено неговата сила ще бъде в началото на играта, в по-късните етапи, когато вече са... Ооо, за малко пропусна Магнуса тук, тоя скюр можеше да качи някой горе. Можеше да качи някой, да. Това сега доста сериозен демидж. Другото пък нещо, което може да направи по време на скилъра да цъкне баунти руната, не му се получи. Сад панда. Но определено за скърборд нещата, така виждаме, че слага вече горе мини. Определено силата на Текис е в позиционния контрол. И ако му бъде дадена възможността така по... свободно да се разхожда из картата, без да бъде детектнат и да бъде виждан от противника отбор, определено може да бъде много опасен и коварен противник. Текис плюс... О, добра кука тук от Дефейсър. Да. И ще имаме скиор най-вероятно назад. Няма обаче да стигне до мините. Той ред ще падне най-вероятно обаче. Много добър фърсбол. Това е един страхотен ганг тук от страна на Дефейсър. Определено тази кука сетъп на по един доста добър начин. Нещата ол с тия иллюзии тук на нагата, дали ще успее да премахнат мините на Текито. Не, няма да ги използват с тази цел. Можеше да направят подобно отиграване. Това, което не ми хареса между другото, е, че Текито се показа на линията, докато регенваше мана, докато в общо ни, в смисъл, стана пределно ясно на отбора на Иване Пор, че Текито там някъде в дадена позиция е наредил мини. Въпрос е само да скаутнат къде точно се намират тия мини. Опето тук иллюзиите на нагата да минават през едните линии и в крайна сметка ги изчистиха. Но тези долу са по-опасните. Тук са 3 или 4 мини, които даже така като гледам може и 5 мини да са. Които ако мине някой през тях, сигурно ще намери своята зла участ. Трябва да внимава определено Дефейсър. Ще вземе ли... Не, запазва дабл демича за Зевса, който има своята бутилка. Между време горе Магнус е така доста сериозно. Доста сериозно се навира в лицето на Ликантропа. Просто е така да си знае да... тук бяха изчистени всичките мини. С тази support нага Rider on the Storm просто прави всичко необходимо, за да направи този текис абсолютно безполезен до този момент в играта. Това е просто положението. И в началния етап на играта, и в по-късния етап на играта, определено тази нага с иллюзиите безпрепятствено ще може да изчиства поне тези landmines на текито, тези такива земни мини. Не съм сигурен точно как се води на български това. Някакви пехотни мини, примерно сета, няма значение. Ще могат да бъдат чистени и тази тройна линия, която имат горе отбора на Ибас и Змията, определено няма да бъде кой знае колко е ефективна, при положение, че един герой няма да прави какъвто и да е демидж с тия мини, които ще бъдат изчиствани. Тремор долу е сравнително на Free Farm доста добре се справя. Той за момента 15 елас хит има в своя актив. Противникови юра, който е срещу него изправен, е именно Tidehunter на Stace Mall, но той бива зониран. Не му се дава възможност да фарми криповете по линията и като цяло определено не се чувства доста комфортно. 5 лева е вече Тремор. Почти 5 лева и Tidehunter не се справя изключително добре с избутването извън експириенса на тоя Tidehunter, но като цяло важното е да не му позволи да извади своя Blink Dagger изключително бързо, за да не притеснява противниковия отбор той. Troll Warlord също се справя перфектно на мид. Нико Беби изглежда не се чувства кой знае колко застрашен и притеснен от
от този Зевс, който определено е един потенциално доста проблематичен герой. Знаем колко сериозен демидж има той. Видяхме го в предната игра. Горе виждаме добра кука от Дефесър. Дръпнате майнд контрол, беше поставена мина в последния момент от... Също не, глупости говоря, самоуби се текито. Дали било напразно за момента, така изглежда, успява да се измъкне майнд контрол от тази ситуация, в която беше поставен. И смъртта на текито ще бъде абсолютно, абсолютно безмислена в тази ситуация. Не им стигна, не успяха да нанесат необходимия демидж те върху ликантропа и то успя да се измъкне въпреки умирането на Текис. Скандално. Има да. Това, че помежду впрочем Вар Виктис или както искате ги наричайте, много така просто сериозен замисъл в техния композишън. С то Текис и неговите мини при наличието на Пуч и Магнус нямат чак такава нужда да разчитат на глупостта на противниците, за да се набият в тях. Те могат да ги накарат просто да влязат в тях. Скилъри, куки и така нататък, всичко това може да бъде едно изключително така лесно нещо. А горе е Зевса, охо! Тук този скилър така нанесе известен демидж на Mind Control, успява да го вземат с помощта на именно този Зевс, който спомена преди малко. Демиджа им беше достатъчен, обаче доста демидж понася и Магнуса. Тия вълци на ликантропа дали ще не, няма шанса да го убият. Деденек стука на мините, обаче безплатно. Добри вълци. Безплатен голд за текито в тази ситуация. Изи вълци. Едно от нещата, които много хора така грешат, когато играят теки, се това, че се съсредоточават прекалено много върху това да позиционират лендмини на някакви скрични места, като се надяват, че това ще им донесе така много дивиденти, много пари и много така ползи. В действителност, като теки си имаш нужда от адски много експириенс. Това е един от героите, които са... Погледни Нико какво направи на мида. Нико гази на мида. Какво направи? Зе пуджа, зе Зевса и сега пак ще вземе пуджа. Така е стана. Ще си тръгне тук. А, добре. За Текис, това е един от тия герои, които ако успееш да му вземеш един бърз 11-ти левел с Аганим, то този герой ще стане много по-ползотворен и много по-ефективен по време на тимфайтовете, отколкото един, да кажем, 7-ми левел Текис, който се разхожда наляво надясно и е правил някакви така опити да взима наляво надясно опитните играчи от противникови отбор. Просто ще е много трудно, ако реши да, нали, да се позиционира на тая стратегия Скребуорд. Но виждам, че той с един линии взима фарм, доколкото има възможност от тези 38 долу, обаче ще падне тренер. С своите 38 демидж успява да вземе някой друг класт хит и се насочил към Soul Ring, което е бомба. Развива се. Да, абсолютно. Полезността му е доста въпросителна в тази игра. Като цяло, както споменах, вече Нагата ще може да очисти неговите мини със своите иллюзии. Отделно, ако вземе един гем, ще може да изчиства и дори тия мините от ултимата. Зевса просто беше намерен Soul Kill върху него от Mind Control на мид, който на всичкото отгоре си намира и Regeneration. Няма на какво повече да се надява Mind Control от тази ситуация. Склонен съм да се съгласи с тебе, при условие, че не успяват Пуджа, нито Магнуса да се тъпнат килове в мините на Текиса. Просто изключително при него, така представи си нещата по следния начин. При него киловете се случват 2 минути или минути и половина преди да се случи наистина. Защото той трябва да сетъпне нещата и след това единственото нещо е от на своите съотборници да натиснат едно-две копчета въртле и да му дадат така килове. Долу се намират Stay Small и Nico Baby. Демиджа сериозно нанасен върху Stay Small. Кука как дръпна Nico, който така беше the saving hook. Беше се надъхал много, няма един начинът обаче да го убият. Много е бърз Nico. То е супер скандален. Дефестър също не е никак бавен, има Tranquil Boots и
така продължава да гони никой, който е в много далечно така и неприятно положение. Ще успита да финтира от ляво през... Обаче тук всеки момент ще заради вече и маната още 10 мана остава на Дефейсър, за да опита кука върху Нико Бейби, който... Тук обаче намериха го криповете и просто ута на Зевса беше достатъчен най-накрая да успее да убият този Трол Варор, който така сериозно ги разиграваше. Добре, от друга страна пък, въпреки че имат потенциал за много добри сетъпи и килове от страна на Баси Змията, имат и не много лош тимфайт потенциал. Ако видим такива RP-та като тези, които видяхме в играта между VP и Empire онзи ден в Dota Pit-а, а именно, мисля, че Resolution беше човек, който вкара едно 5-man RP, най-красивото, което съм виждал в живота ми, и с рефрешер успя да вкара още едно изключително лесно след това. Още едно. Имаме Техис, който с Land Mini и Suicide може да направи аски много демидж по време на това RP. Имаме и Пуча, който може с... Долу Тремор, доста демидж, поне се той успява да го убият без каквито и да е затруднения. Да. Зевса също е сериозен AOE damage dealer, така че имат потенциал по принцип и Баси Змията да правят много добри отигравания, но всичко зависи от това просто Николс Академи доколко са внимателни и как се позиционират. Ако са достатъчно близо, че за да могат да бъдат хванати от едно RP и петимата, то те напълно заслужават да бъдат хванати от това RP. Да, така е. Другия проблем, наистина, искам много сериозно да наблегна на това. Нагата на Райдера на Стор в момента е оставена на сейф лейна да фарми. Ако има шанс оп, един ултимат от Зевса бива достатъчен да успеят да вземат Witch Doctor долу. А това скаутна и къде се намира в момента отбора на Иван Епор, знаят, че са нарушана. Насочват се на там да видим дали ще успеят да направят каквото иде преди да падне този рушан. Не. Видиме Скръб Лорд, дали ще използва своят Suicide, да, прави го и никакъв демидж не нанесе. О, Равич, тук реверс поларите също видяхме, падат героите на Ибаси Змията, успяха да убият Зевса, падна след това и Вайпера, и Пуджа падна също, така че доста неприятна ситуация. Загубиха и Рушана, а и се намира в инвентар на Трол Варварда. А през цялото това време Нагата горе продължава да фарми. Та това, което иска да кажа, е, че тази Нага в момента е на сейф лейна и така насочил се към своя фарм, от който, разбира се, ще има изключително голяма нужда. Ако успее тази Нага да вземе някакъв дефанзивен предмет, така че илюзиите и да са... да имат потенциал да издържат няколко удара от отбора на Ибаси Змията. Горе трола на Нико Беби скача на текито, въпреки че гръмна тази мина, просто не беше достатъчно. О, тук пропусна с кюлъра, Шоко Еф имаше първи удар, баш, погледни ми, Нико! Въобще не се притеснява Нико. О, тук демиджа върху него е много сериозен, остава на 28 кръв, успява да дожне куката и въпреки ултимата на Зевса няма да успее да го бият. Падна долу между другото и Вайпера междувременно. Това, което тръгна да казваме, че ако има тази нага шанса да направи по-дефанзивен предмет, така че илюзиите да издържат на няколко удара все пак от противниковите герои и да бъде закупен гем, който тя да носи, ще мога да... предотвратява точно тия ситуации, които споменахме малко по-рано, в които виждаме сетъп на тимини някъде и с било то с Reverse Polarity Skewer, просто Skewer или кука на Пуджа бъде придърпван някой от отбора на Иван Епор, това ще може да бъде предотвратено с един гейм в Нагата. Защото илюзиите получават True Sight ефекта, така че абсолютно безопасно може с изпращане на тия илюзии да се скаутва къде има мини, да се така да играе ролята на един сапьор за своя отбор. Но както виждаме, това ще се случи по-нататък, защото един Shockwave е напълно достатъчен на този етап да изчисти тия илюзии на Нагата. Ето, от един Shockwave остана само тая, която просто не беше в неговия рейндж. Райдно Сторм от четвърта позиция се превърна в първа с ротейшън на Mind Control към джунглата и към Рошан, определено изключително така
добър Space Creation имаме от негова страна. И в крайна сметка Райдер на Storm горе е доста комфортно се е позиционирал на тази сейф линия. Тремор е изпратен срещу него, след като се видя, че за него тая долна линия определено не е тая обетована земя, която му беше обещана. Нико намира скръбор, директно започва демиджа върху него и това ще бъде много лесен кил. Абсурден герой е трола, просто не остава шанс на своите опоненти. Виждате, страхотно бърз е той в меле форма, пък в рейндж форма има шанс да продължи да нанася демидж на тия таргети, които се опитват да се измъкнат от неговия захват. Но просто не успява да го направи това нещо. Армлет за ликантропа, доста интересен избор. Нямам спомен от кога не съм виждал армлет на ликантроп. Много време. Тук пужа на Дефестър. О, намира Нико, обаче просто го дръпна, за да може Нико да вкара своите брадви. Виждаме ултимат от страна на Дефестър. Пада Егиса на Нико Беби и самоубива се Пуджа. Теки се самоубива в тази ситуация, не успя да направи какъвто иде. Сериозен демидж. Има тук една мина, която дали ще бъде детонирана. Нико се намира точно върху нея. Да, спукаха я тази мина, гръмна тя, но никакъв... Нищо по-сериозно. О, добро RP, тук виждаме от Магнуса. Равиджа е на лице също и виждаме тоя детуард, който просто разцепва изключително много сериозен демидж. Успяха да нанесат отбора на Иван Епор. Взеха 3 кила в тази битка доста бързо. Продължава да натискат и тир 2 кулата, текито започва да слага вече от своите мини. Има мана поне за още една мина от своя лут, как се казахте, Remote Mines. Прави го, все още не си е закупил Солринг. Тегава работа. 15-та минута е към 16-та вече отива и си струва да така отразим прогресията и на двата отбора. Виждаме Blink Dire за Tidehunter, изключително важен айтем за него. Армлета в Мордиган за Ликантропа. Нещо, което изключително много ще помогне в тези тимфайтове и в пуша, разбира се. 1800 год пък за Райдер на Сторм, който седи в задната линия на така, гърба на своите съотборници и чака само да се случи някакъв неприятен иншест. О, тук каква кука обаче от Пуджа. Да, кука беше много добра. Много добра кука. Това беше една наистина страхотна кука от страна на Пуджа. Много добро отиграване. Нико Беби има почти 4000 злато. Любопитно ми е дали се насочи към Санджи и Яши или ще предпочете някакъв друг предмет, например Black King Bar. Да, или рапира. Рапира също е legit. Да. Определено с предината, която имат в момента Николс Академи, рапирата ще бъде един от така по-добрите айтеми за Нико Беби. Пък има Attack Speed, Slow Battle, Trans и Fervor и определено както така, демиджа от рапирата, така и Attack Speed на Troll Award, който притежава той самия, ще му дадат доста сериозен така демидж буст. И все пак не виждаме това, което много ме разочарова мен. О, так, как беше спряна от вълците. Това беше много по-добър. Много. И ще ме направи. За един вълк. Да. Добре, видим какво се насочат към към Некро, най-вероятно е тръгнал Ликантропа. Използва своя лут, погледни Вайпер, ОМГ. Няма време да се телепортира. Няма никакъв шанс, не знам дори защо се опита да го направи това нещо. Нико на мита, доста така надъхан е той. Когато гоня мои противници с трола, така се стреми да бъдат в Берсъркър среч. При положение, че ми дава Moment Speed, това е най-големия... Да, Sanjin тя ще има, разбира се. Разбира се, да. Успя да завърши той. Няма какво да го коментирам това нещо, но... Когато гонеш с Troll Warlord, имаш огромно желание, оп, тук се разминаха с Пуджа, а Бил обаче не е чак толкова такъв късметлия. Направо си е без късмет, Когуркия и Пуджа намери после своята зла участ. Ово тука, Ред се редена на мините, беше... Сапьора на своя отбор, обаче тук на мит имаме няколко
от ремоут мините на текито. Текито тук що се самоуби, между другото, като гледам пак никакъв демидж не е това. Пингват знаят, че има там мини, гърмат и нищо съществено в общи линии. Още 7-8 мини трябваше да има. Да. За да става работа, но нямаше и това е в положението. Нагата има вече Drums of Endurance. Така лека полека започват. О, тук използва своя Blink Dagger. Магнус искаше да намери някой за скилър, но не е така ситуацията. Погледни трола, просто абсурден демидж има този герой. Успява своята рейндж форма да убие Магнуса. Mind Control използва своя луч, бутна тир 3 кулата. Страхотен равич от Stay Small. Намерен е Scrub Lord, демиджа върху него е на лице. Успява да го убие Deathwarda тука. Не можа на горкия Witch Doctor, просто нямаше шанс. Още малко трябваше да бъде на демиджван Тремор, за да падне в този момент, но не беше така ситуацията. На доста малко кръв останаха като цяло целият отбор на Иван Епор и съвсем резонно си тръгват. И така, нови придобивки. Ликантропа вече се здоби с Black King Bar. Къде си Ред? Ред пък все още е с скромния Point Booster. В страна Нико Беби е с отново сериозно количество пари в своя стаж, така че какво ще си закупи 2700 голд, никак не съм малко. И определено така на този етап може да се насочи към много много неща. Дали Black King Bar няма да бъде неговото желание, определено това е нещо, което ще му така спести доста демидж. Доста вероятно именно там да се насочи с тия при които. Оооо, тая кука за дефенсър направо отраска по гърба Нико Беби, но нямаше шанс да закачи. Успява да си тръгне той в тази ситуация. Рошана се спама след 2 секунди. Ще го видят с тия вълци. Ето го и Рошана вече е на лице. Blink Dagger виждаме за Нико. Абсолютно, също много много силен айтем за Troll Warlord-а. Друго нещо е тоя Morbid Mask, който евентуално ще се превърне в Hell Dominator, когато трола реши да се насочи към Сатаник вече. Просто няма смисъл при това да го използва. Така ли иначе в момента... А, той си направя Хелма, бе. Абе, никак не е лош по принцип този Hell Dominator, понеже дава ти възможност да си откраднеш крип, дава ти тези супер много армор и демидж. И на практика с този лайфстил ставаш изключително добър фармър като Troll Warlord. Може да се... Да, и това атак спид. Дори да не е само фармър, и в тимфайтове пак с помощта и на лайфстила и на демиджа и на всичко, което ти дава това Helm of the Dominator, ще бъдеш доста по-ефективен, така че одобрявам на 100% това, че никой реши да завърши този предмет, да не си остане просто с една casual Morbid Mask. И така, виждаме към Scrub Lord, как тук е решил да защити своята кула, своята база. Обаче Нико Беби се телепортира там и една се вече полката. Вау, демиджа просто е супер реален от страна Нико. Кука виждаме и ултимат от Дефейсър хванат. Е той обаче, добър равич тук от Стейс Мол, хвана двама. Ултимата на Witch Doctor успява да надемиджва достатъчно пужа. И в крайна сметка това ще бъде една линия с бараки минус. Оголени са и отгоре. О, тука ревърс полетито не беше използвано, фейкна го Магнуса, използва го накрая, но абсолютно недостатъчно. 4 човека са мъртви в момента от отбора на Ибас и Змията. Ражда се в този момент Текито, няма да могат обаче само Текито и Вайпера да защитят. Отива малко по-напред, използва нагата своя лут, за да сетъпне така по-добър енгейдж за своите съотборници. Пуджа се опита да хване с кука някой, нямаше такъв шанс. Текито отново се самоубива, поне Текито доста така сериозно динайва килове на техните опоненти. Доста самоубийства има до този момент, но на мид, както мога да видим, вече падна и последната тиер 3 кула останала за отбора на Ибас и Змията. Ще падне втора линия бараки, отгоре също са оголени, там могат да се насочат Иване Порако. Това е тяхното решение, именно това избира да направят. Просто никакъв отговор за момента. Тъй като е много сериозно на демиджвен, пропусна с куката Дефейсър и това ще е мега крип.
Мега крипа, предполагам, че скоро ще видим GG. О, използва Зев със своя ут, не успя да убие с него Mind Control. Който тогъл армлета си. Моля, умира се на фонтана, хила се. Продължава тук да демиджват сградите. Срещу Мега Крип, при положение, че не си взел нито една кула на противниковия отбор. Определено ще е много трудно. Вече виждаме, че Tidehunter има рефрешър. То по принцип, самата стратегия на Vivictis се въртеше от това, че Никос Академи ще пушват. Защото те трябва да сетъпнат мини и да се надяват на това, че пужа или Магнуса ще бутнат някой от противниците в тия мини. Така и стана, че те нямаха време да ги сетъпват тия мини, нямаха време и възможност да сетъпнат тия килове. Един такъв композишън, за да сработи, просто изисква адски много организация, адски много подготовка. О, Нико, погледни какво направи демиджа. Не, не! Каква е тази пауза? Какво е това чудо? Вай, вай! А, стъната. Чао! Чао, довиждане. Не успя да убие Магнуса, беше на ръба. О, виждаме тук ултимат от... ултимат от Нагата. Сетъпва кил, пуска своя Portman Shield, използва своя... използва своя Ghost Scepter и въобще ли... да. Това ще е края на тази игра. Пада трона. Определено, ако решат да го фокусират, то трона, обаче дали ще има демидж, да се още една атака. За малко да оцелее то трон, но не беше такава ситуацията. Еми, това е 2 на 0 в този втори полуфинал от третата квалификация за Game Ninja 2015. Него ставаме свидетели на победата на отбора на Иване Пореке и Николс Академи, които ще се срещнат на гранд финала на третата квалификация. Le Grande Finale, Le Grande Dungherino с отбора на Total Aggression. Там мисля, че ни очакват едни наистина супер успорвани и много атрактивни игри. Така че какво ще се случи там, предстои да разберем.